Първа геройска намеса от бразилеца. Удар с глава на Минков! Гол! 27 минута. Ботев Пловдив излиза напред в резултата. Свързвания с трансфер в ЦСКА Николай Минков карва на червените. Изключително емоционален момент за всички тези, които останаха в Ботев Пловдив, за тези, които се завърнаха като Николай Киров, Стивън Петков и Тодор Неденев. Канарчета са напред. Неочакван герой, не толкова като факт, че Минков кара, а по-скоро като начина, по който това се случи. Николай Минков разполага със смело, можем да кажем, един от най-добрите удари извън наказателното поле в цялото ни първенство. Той обаче вкарва с глава. Забележете обаче с Лиам Купър и Лумбар Делово в центъра на отбраната. Първо единия бек на Ботев Пловдив стреля с глава и то опасно. Секунди по-късно другия краен бранител на жълточелите вкарва гол. Тук ще има забележки. И може би гола на Минков е със срамо, но това няма никакво значение, защото Ботев води.